Здравейте, дами и господа, аз съм Емо. Днеска ще изпеем Кръстко нашия живот. Да, Кръстко нашия живот. Да започваме. Пътят животът има начало и край. Начинът по който ще вървиш. Само теб. Това е нашия живот, това е нашия живот. Пред себе се учим да живеем, това е нашия живот, това е нашия живот. То ни трябва да плачем и да се смеем, това е нашия живот. Не можем печелим или губим, това е нашия живот. Не можем съдбата да си купим, това е нашия живот. Детските на компютърните зали, известах много град с тъпкани квартали, деца по улиците, детски дискотеки, площадките в тока и видеокасети, училище на смени, дягахме отряд, запъхме момичетата от съседния клас. Мислихме, че няма толкова готини като нас, когато на бащата подавахме и газ. Не се сочета топката в хора, голямо междучасие, боя в коридора, лятната ваканция, първата любов, лагери на работа на ексели пещов. Не мислихме за критите, винаги ни свираха, куките ни джобиха, не знам защо не свираха. Родителите ни тревога имаха, бездневните години минаха. Всеки се учим да живеем, това е нашия живот. То ни трябва да плачем и да се смеем, това е нашия живот. Не станем печелим или губим, това е нашия живот. Не можем съдбата да си губим, това е нашия живот. Студентски и студентския живот, сваката на бързано, четвърката белот. Били в неделя, мажихме следи, разхвърляме квартира, правили се пърпоти. Трябва да работиме сами да се оправяме, някой от компанията да не се надяваме. Партитата свършиха, изпитите минаха, някои от нас вече си отидаха. Само да се разболееш пътник, полицайите спират и се чувстваш като престъпник. Много мои приятели напуснаха държавата, казват, че са си намерили нормална работа. Въпреки това обичам силно завидени и искам да ги граници да си прекарам дните ми. Толкова са простички нещата, от малки знаят ги децата. Тук с тебе се учим да живеем, това е нашия живот. Да ни кара да плачем и да се смеем, това е нашия живот. Не можем печелим или губим, това е нашия живот. Не можем съдбата да си купим, това е нашия живот. Това е нашия живот. Това е нашия живот, момчета. Това е нашия живот. Преди да затворите този клип от YouTube, ако ви хареса, не забравяйте да харесвате и да се коментирате. И да се абонирате също. Добре, чао на всички!